Здравейте, приятели! Ще ви представим много набързо сглобяване на фрезовъчни апарати Tundra. Комплектът се състои от 2 броя полоски, 2 броя окрайчващи дискове, 12 леви, 12 десни острията и крепеж. Сглобяването на фрезовъчните апарати става последният начин. Окрайчващият диск се поставя на разглобяемата част на полоската. Разделяме остриетата на 6 леви и 6 десни в комплект. Тяхното поставяне започва от страната на редуктора. Поставяме 2 леви остриета с извитата част към редуктора и едно дясно острие извито към окрайчващия диск. Следващата секция започва с 2 десни, насочени към окрайчващия диск, плюс едно ляво острие към редуктора. За третата секция поставяме 2 леви с извитата част към редуктора и едно дясно острие извито към окрайчващия диск. За четвъртата секция започваме с 2 десни, насочени към окрайчващия диск, плюс едно ляво острие извито към редуктора. След като сме наредили остриетата правилно, остава само да ги закрепим с болтовете в комплекта и добре да ги затегнем. Сглобяването на втората полоска става последният начин. Окрайчващият диск се поставя на разглобяемата страна на полоската. Отново започваме от страната на редуктора. За първата секция поставяме 2 десни остриета с извитата част към редуктора, плюс едно ляво острие извито към окрайчващия диск. Следващата секция започваме с 2 леви, насочени към окрайчващия диск, плюс едно дясно острие извито към редуктора. За третата секция поставяме 2 десни с извитата част към редуктора, плюс едно ляво острие извито към окрайчващия диск. И за четвъртата секция започваме с 2 леви, насочени към окрайчващия диск, плюс едно дясно острие извито към редуктора. След като сме наредили остриетата правилно, остава само да ги закрепим с болтовете в комплекта и добре да ги затегнем.